Надявам се. Днес ще представим една книга и представяйки книгата, всъщност много няма да говорим за книгата. Ще говорим за времето, в което ние правихме тези неща, които са описани в книгата. Една книга, която разказва за един период, който в Англия може би се случи 65-70-та година. Тази експозиция се случи тук в България 85-90-та. И освен всичко друго, за мен това е едно доказателство, че нещата вървяха много добре. И как да кажа, това е началото на една новосъществена България. Антологията за цветята на края на 80-те, уникална хроника и поетичен архив, бележещи цяла културна епоха. Историята на второто БГ-рок поколение в над 200 култови текста и 270 снимки. По думите на Доротея, издателката, това са онези момичета и момчета с китари, които категорично измиват лицето на българската култура, така и не родила своя Вацлав Хавел. И ако пие, капва и не крие жестокото. Си се има прожа да пие бира, пред ми се прехвърли на летия жестокото. Да, вие сте героите. И феновете, и екипите, и стафа, и медиите, и фотографите, и разбира се, вие музиканти. Ние живяхме заедно, направихме това, чувствахме го, и живяхме го, и го оставихме в историята. В самия край на Деня на героите, на 2 юни 2015, в студио 5 на НДК, издателство Парадокс и авторите на книгата събраха цветята от края на 80-те. Имаше рок-групи, слезли от сцената отдавна. Имаше техни членове, които десетилетия не бяха свирили с групите си, но всичко това се случи. И беше заснето. Дойде време да го представим. И не само защото няма да се повтори.